Гледате всяка сутрин. Вие сте с мен, Милена Яниска, до мен Димитър Патарински и нашия специален гост днес, Нихилиев. Добро утро. Добро утро. Втори дубъл. Да, нека опитаме пак. Да, в смисъл може би трябва да кажем на зрителите защо се смеем или... Имахме технически проблем. До сега си говорихме с Ники, като мислехме, че сме в ефир, уважаеми зрители. През цялото време обаче просто сме си говорили тайно от вас. Направо за новия проект. Да. Датата she... That's all she wrote. Да, точно. Да, това е израз на английски, иначе на български се казва всичко, което тя написа. Филма отново ще бъде между комедия и драма, до голяма степен, както беше Живи легенди, и се надяваме да стане вдъхновяващ филм. Сега, като бяхме в Виена на един фестивал, много хора гледаха Живи легенди и казаха, филма някакси ни вдъхнови, нали, по някакъв начин. И това е система, която... Не система, начин на кино, който искаме да продължим отново. Да видяхте, че формулата работи. Всичко, което тя написа, кажи ни откъде идва това заглавие и защо, как дойде идеята? Ами да, заглавието и идеята са различни неща. Заглавието, израза, това американски израз, идва във Втората световна война, когато войниците американските са били зад на фронта в Европа, за съюзниците срещу Хитлер, и са получавали писма от дома, най-вече от приятелките си. И те често са ги изоставили, защото не могат да ги чакат. И те са чели тези писма пред другарите от ротата и са завършвали с това изречение. Това е всичко, което тя написа. С други думи, оставиме. Днес спортните коментатори на боксови мачове и подобни използват този израз при случай на внезапен нокаут. Казват, това е всичко, което тя написа. Виждаме в момента. Това е трейлър на Живи легенди. На Живи легенди и да пуснем на новият филм. Колеги, след това... Той има снимки. Снимките. Да. Добре. И до голяма степен филма е свързан и с двете. Свързан и с бокс, по-точно с ММА, но по-скоро индиректно, но всъщността си е любовна история. Гледахте ли Обратен гард? Да, за последният филм боксов, най-новият в момента. Аз го гледах и бях много очарована. След това открих невероятно много прилики с другите боксьорски филми, които до момента познаваме. Да, те до голяма степен боксьорските филми си приличат. Обратен гард е такъв пример. Така, историята е доста позната, но пък е много, много добре направена. Много добре направена. Да. Има ли познати елементи във вашата история? Готово скеле ли взехте? Не, нашата история до голяма степен е доста по-нестандартна, защото той хем е боен филм, хем е музикален филм, защото главният ни герой е бивш боец, който заради много увреждания от ударите, които е получил, са го пенсионирали предварително и са му забранили да се бие повече. Той става музикант. Но заради самите проблеми, които има, всичките му концерти са много неочаквани до голяма степен. И всъщност той се влюбва в едно момиче, което има сходни на неговите проблеми по друг начин. И двамата започват много така шанта във всеки един смисъл любовна история. Аз па харесвам Корадо Катани и Микеле Плачи, но уникален филм. Да, аз го харесвам. Не случайно го покани. Как ти се нави да дойде? Нави се сравнително лесно. В смисъл аз... Имам приятел, който ми говореше доста време, много пъти ми е споменавал, ние с Микеле Плачидо работихме в Рим, по еди кой си филм, ние с Микеле Плачидо, това и така нататък. И когато дойде време да търсим чуждестранен актьор за тази роля, питах, Краси Иванов се казва, Краси, можеш ли да ме свържиш с Микеле Плачидо, в смисъл... Аз доколкото знам, той е земен човек, не е така да го е хванала звездоманията. Да, земен човек е... Повечето хора, така, поне така забелязвам, чуждестранни актьори, които са успешни и така се задържали, са такива. Земен човек е, но как да кажа, смисъл, не от този тип хора, дето по-италиански да е много отворен към всички и да е той, много общителен. Другото, в театъра много играе. В театъра много играе, преподава също. Смисъл, много се пестеше, нали, гледаше да си почива между дублите преди това и така нататък. И когато пуснахме камерата, се раздаваше на 100%. Между другото, това убийство в Лапиора съм го гледал сигурно стотици пъти. Уникално е начинът, по който умира този човек, разбираш? Толкова много куршуми, 70 сигурно куршума, по едно време ги броих. С микробуса, деца, нали, отвориха и там до една стена го застреляха. Те всъщност първо излизат едни мотористи и после да. Да. Уникално. Аз като бях дете, имаше един сериал, това беше Октопод. Да, абсолютно. Това е сериал. Корадо Катани. Корадо Катани. Да кажем, за нас беше чест. Между другото и Стефан Данилов участваше там, да. Да, разбира се. Добре. Луцо Марчано. Микеле Плачидо говори за Стефан Данилов хубави неща тогава по време на снимки. Много,
Приятели са, между другото. Явно са приятели, да. Явно са приятели. Еми, това е амбициозен проект, да. Успех и за новия филм. Да кажем, кога можем да го гледаме и българските актьори? Най-вероятно до година ще го снимаме, пролета. Сега в момента го подготвяме. Дълъг е процес, защото ще се снима пак и в чужбина. Така че край на следващата година се надявам да сме готови. Ако не ви мине път в Черна котка, кои са българските звезди, които ще видят? Сашо Кадиев е в една от ролите, съпругата ми Саня и имаме няколко американски актьори, които в момента търсим, преговаряме и така нататък, което е малко сложна задача, но затова по-нататък. Както каза Митко, успех! Да, благодаря. Успех. Много успех желаем! И за вас, и за нашата публика, разбира се. Уважаеми зрители, толкова от нас за днес. Гост ни беше Ники Илиев. Сега продължаваме с новините и Аника Димитрова. От мен Милена Янинска. Прекрасен ден и до утре точно в 7 без 5, когато с Митко отново ще бъдем заедно тук.